Това е Urban TV, с мен Васил Николов, вече на гости студиото са Мистър X и най-новото попълнение на българската R&B и хип-хоп сцена Bex. Здравейте! Здрасти! Знам, че имате ново парче с нов видеоклип, но за това ще поговорим точно след секунди. Първо искам към теб да се обърна като един дебютант на българската R&B и хип-хоп сцена. Какво е усещането за пръв път, като се допреш до това нещо? Вълнуващо е определено, даже доста. Макар че не е тайна за хората, които ме познават, така по-близките, че аз от малка си падам по този стил музика. До сега с каква друга музика се занимава? Ами всъщност доста коренно различна музика, стилове. Почнах с джаз, което е най-интересното, мисля, за хората, които не ме познават. Също така рок. Доста по... Тежък стил от останалите. Също и освен джаза, освен рока, така и поп-музика също, почти така разнообразни стилове. Ами тогава не мога веднага да не попитам Мистър X, ти как реши така, как се престраши да в парчето да поканиш певица, която никога всъщност не се е занимавала с този стил музика? Не беше ли твърде рисковано? Аз не мисля, че е нещо ново джаз певица да се занимава с хип-хоп и R&B, така че определено нямах никакви притеснения за този проект и определено стана много добре. Как минаха записите в студиото? За първ път така влизаш в студиото да записваш хип-хоп. Беше ли по-различно от другите неща, които си правил до сега? Интересна истината беше освен различно като преживяване, наистина различно е, когато се работи така и живи участия, лайфове, когато имаш в студио, е така по-различно наистина. Макар че мисля, че добре се справих, не знам, ти ще кажеш. Лесно ли се работи с Мистър X? Разбира се как. Само като го погледне човек, нали, вече може да си добие представа, че е супер забавният тип. Да. Това е готино, наистина. Мек, записите са били песен? Абсолютно. Все пак знаем, че Мистър X има опит в снимането на видеоклипове. Първият му видеоклип за БНТ, когато е бил 14 годишен. Но за теб определено това е било дебют. Как се почувства по време на снимките на клипа? Освен че беше нещо интересно за мен, като ново и различно такова, имаше доста голяма подкрепа от ваша страна. Така изчаквахте ме. Имаше моменти, в които трябваше много да се бърза, тъй като все пак снимането на клипове с точно определено време не е така ден-два да отделяш всеки детайл, да се изпипа до такава степен. Така имаше наистина подкрепа, защото с моя фризьор и гримьор трябваше много бързо да направим всичко възможно, да сме на време, тъй като не ни стигна времето. И така имаше разбиране за това. А кой е гримьора? Минко Димитров. Малко част от кадрите са взети от стария видеоклип. Новите кадри бяха снимани при нашите приятели от клуб Марсилия, на които им благодаря. Ето, че клуба е доста приятна атмосфера и успяхме да заснемем почти цялото видео там. А всъщност текста, музиката, на кой са? Текста е мой. В стария вариант припева беше на Елен Хърт. Тя сега го изпя. Музиката на стария вариант беше на Джем. А новия вариант е... Фуй, бе, братле, какво се правиш? Да, признавам си аз, че имам пръза в това парче. Всъщност истината, че оригинала много ми хареса. И даже ме фана яд, че не съм работил по това парче. И това всъщност ме накара да предизвикаме да направя нов вариант. И наистина не мога да кажа, въпреки че едното парче съм го правил, аз другото не. Не мога да кажа кое парче е по-добро. Двете парчета си имат своето излъчване, имат си своето звучене. С Lion Heart парчето определено носи в една посока твоите мисли, въпреки че текстът е същия. И е много интересно как абсолютно същия текст, обаче в присъствието на Bex, вече съвсем по друг начин ти създава усещането за любовна носталгия, може би. Идеята на цялото парче и на целия ремикс беше, че искаме да помогнем на Bex като ново лице.
аз като един old school и ти като един gold school вътре, видеш ли? Сега се срещам, че за трети път силно правим интервю и ти обяснявам неща, на които ти си присъствал и ми е малко странно, видеш ли? Обаче, звучи окей. Сега след твоя така успешен дебют на хип-хоп сцената, имаш ли планове да продължаваш да се занимаваш този стил музика, да работиш с други артисти? Разбира се, като всеки дебют, това не значи, че трябва да спра с това, което съм започнала. Много ми е интересно, тъй като, нали, както споменах по-рано, занимавала съм се с съвсем различни стилове до сега музика. За мен това е много интересно и така ще издам нещо от кухнята. За напред очакваме нещо много интересно, което мен така много ме зарадва, защото става въпрос за един специален човек и всеки в България, който е фен на този стил, си мисли, че ще го оцени. Проектът е за парче на G-Dog, в което много се радвам, че участвам. Там изпявам част от вокалите. И това парче ще бъде поднесено по интересен начин и се надявам хората да го харесат. Така че очакваме нещо различно. И освен него, така занапред има проекти, вече лични мои проекти, в които, освен, нали, с други изпълнители, ще вземам участие с пълна сила моето собствено присъствие. Добре, а заедно планирате ли да правите още проекти? 100%. Мисля, че този проект стана много добре. Просто си... Хареса ли ти да работиш с нея? На тебе хареса ли ти? Просто смятам, че се задушихме доста. Добре се работи аз с нея, тя с мене и ние с тебе. Това го чувам за пръв път. И определено ще има проекти за бъдеще, имаме доста планове и доста нови идеи. Окей, това бяха Mr. X и Bex директно от студиото на Urban TV, а ние продължаваме вече. Се сещате с какво? Твоите стъпки, Remix 2013, директно от студиото на Urban TV. Гледаме!